with a melody. You surround me with a song of deliverance. Здравейте, казвам се Вера Трендафилова и съм създател на първата и за сега единствена в България ферма-убежище за животни, пострадали от човешко насилие и такива с вродени аномалии. Нашата ферма съществува от 10 години и се издържа от дарения, спонсорство, лични средства и членски внос. Ние сме сдружение с нестопанска цел. Просто с моя съпруг преди 10 години решихме да преживеем приключението да живеем на село и обичаме природата. Купихме се тогава, имахме тази възможност, една къща на село, но когато си на село, ти неволно ставаш свидетел на насилие върху животни и така първото животно, което спасихме, беше едно магаре, след това коза и така нататък. Те станаха много и после се роди идеята да подарим този приказен свят на децата, които ни посещават, за да се опитаме наистина да ги научим на любов към животните, природата. Всички животни, всички видове животни живеят в една абсолютна хармония и всеки ден сме свидетели на нови междувидови приятелства. Кучета, кокошки, патици, прасе, овце, кози живеят заедно. Когато децата дойдат тук, те попадат в един приказен свят, посрещат ги приятелски настроени животни, нещо, което не е характерно за този вид животни, тъй като не се отглеждат в толкова близък план. Както при нас, нашите животни живеят сред нас, изключително социализирани и приятелски, радват се на посещения. И устройваме пикници с децата, където са в абсолютна хармония деца и животни. Даже имахме случаи, когато една майка беше възхитена от тази симбиоза между деца, животни и природа и се изрази в Рима: дечица и животни, започва веселба, дечица и животни, компания добра. Всичко при нас започна с лични средства. Имахме тогава възможност, след което се появи спонсор, който ни издържа 4 години, покриваше напълно разходите ни. За съжаление, нашия спонсор беше засегнат от финансовата криза и прекрати с нас договор. От тогава изцяло зависим от частни доброволни дарения. Тази година за нас е особено тежка, най-тежка от 10 години насам, тъй като цялото положение в страната е много сериозно, много тежко. Миналата година бяхме ударени много сериозни от природни бедствия, които дори отнесоха покрива на животните, има нужда от сериозен ремонт. И за първи път тази година нямаме абсолютно никакви запаси за зимата, което много ни тревожи. Фермата в момента е на ръба на оцеляването. Нашата издръжка на месец груба е около 2000 лева или 1000 евро на месец, което е за животните, без да слагаме съпътстващите невидими разходи, които са за лекарски нужди. Има нужда от ремонт също на помещенията и без спонсор просто при нас оцеляването е невъзможно и
отчаяно имаме нужда от вашата подкрепа.